Уважаеми съграждани, скъпи гости, днес отбелязваме една от най-значимите дати в нашата история. 6 септември 1885 година е денят на съединението на княжество България с Източна Румелия. Една мечта на целия български народ става реалност. Мечта за свободна и обединена България. Съединението е едно от най-значимите събития в нашата история, не само заради значимостта на постигнатите резултати, но и заради дързостта и смелостта на една млада държава да се опълчи и да промени реда, установен от великите сили. Берлинският договор е подписан от най-силните по това време държави, от Русия, от Австро-Унгария, Османската империя, Великобритания, Франция, Италия, Германия, нашите съседи Румъния, Сърбия, Гърция, Черна гора. По силата на този договор Източна Румелия остава в пределите на Турската империя, в това число и нашия град, който по това време е втория по големина в Източна Румелия. Съединението е изцяло българско дело, организирано от българските водачи, осъществено от българския народ, защитено от българската дипломация, отвоювано от българската армия, младата българска войска. От този ден нататък България показва, че на Балканите вече има силна и обединена държава. От този ден нататък България ще бъде страховит противник и желан съюзник в Европа. Само на 7 години българската държава показва, че е способна да защитава националните си идеали. Съединението ни дава ценен урок, че когато ние българите имаме кауза, когато действаме обединени, няма непостижими цели. Дори на пръв поглед невъзможното е постижимо и можем да се гордеем с това дело на нашите предци. Затова и нека днес сведем глави, знак на почет към онези българи, които направиха възможно днес да живеем в силна и обединена България. И към онези българи, които с живота си защитиха това дело. Поклон при тяхната памет. Да живее съединението!